Здравейте, уважаеми! Вие гледате отблизо с мен, Боряна Граматикова. И днес съм тук по две причини. Първо, за да ви стартирам неделята с добра новина. И тя идва от щата Юта в САЩ. Става въпрос за историята на Дърли Нюей. Той е на 89 години и му се налагало да работи по 30 часа на седмица, разнасяйки пица по домовете, защото пенсията му не покривала разходите за лекарства. Но го правил с такава усмивка, че бързо станал любимец на клиентите. Трогнат от ситуацията му, Карлос Валдес обявил на следващите го в социалната мрежа TikTok, че събира дарения, за да помогне на милия старец. И така, за седмица Карлос събрал над 12 000 долара, които лично занесъл на Дърли Нюей с оговорката, че на близо 90 вече му е време да спре да работи. През седмицата много се трогнах от сълзите на благодарност на този човек, та реших да споделя и с вас от екрана. Може пък някой от нашите инфлуенсъри да се вдъхнови да използва платформата си за нещо подобно. И сега стигнахме до втората причина, поради която съм тук. А именно да ви съпътствам следващия телевизионен час, който сме напълнили с интересни теми и гости. Вижте накратко. Днес в предаването ще видите «Да живееш и израснеш с журналистика в кръвта». Отблизо Мариана Векилска за новия старт в телевизията «Майка и новата и благородна кауза». В рубриката «Зооприятели» какво представлява грумингът за кучета и защо е здравословна необходимост, а не ненужна глезотия. Едно момче за пример. Европейският шампион по оказване на първа помощ Андриан Георгиев. Как изглежда най-лютивата чушка в света и кой е най-пикантният български сорт? Разговор с Алекс Кюркиев. Уважаеми зрители, следващата ми гостенка има, чакай сега да ги сметна, точно 4 пъти повече телевизионен опит от мен. И самият факт, че голям процент от него е прекарала като водещ на сутрешен блок, ме изпълва с дълбоко уважение, защото не знам дали някой може да си представи това, що за героизъм е, но вервайте ми, както е казал Симеон II. Днес тя вече е част от телевизията Майка и слава Богу води предаване в по-културен час. Прави кампании, дето ни мислят доброто и днес ще ни разкаже за всичко това. Уважаеми зрители, при мен е Мариана Векилска. Здравей, Мариана! Здравей! След това представяне, просто аз освен да направя реверанс. Аз така му ще ти казвам, че сега ако влезе малко на Дейвид Летерман варианта, нали, неговото предаване се казва, моят гост няма нужда от представяне. Сега ти, ако беше на мое място, в 4 изречения анонс, как ще се самопредставиш? Уф! Трябваше да видя предварително въпросите. Няма на прима виста. Да. В 4 изречения. Човек, който търси себе си, търси спокойствието, търси баланса, търси израстването и усъвършенстването. Така много духовно може да ти прозвучи. Обаче факт е, че до там съм стигнала. Много... хляб съм изяла, така да се каже. Много неща съм преживяла и вече приоритетите ми са точно такива. Разбира много. Яш, моли се и обичай беше наистина това представяне. Но кажи ми сега, значи напоследък гледам твое интервю, където винаги те питаш, що си тръгнал там, що се върна от тези си коя държава, ама защо се махнал от не знам си кой си музей. Обаче никой не те пита, добре ти как си? Как се чувстваш в момента тук и по принцип? Значи това е всъщност едно от нещата, към които се стреми, и то е да бъда щастлива и да изпитвам чиста детска радост от това, което правя. Има един термин икигай, той стана популярен, това не е вид суши, а едно особено състояние, японска дума, непреводимо на български, няма една такава дума, която да го обрисува, по-скоро са 5 състояния, така че да, това, което те кара сутрин да се събуждаш и да изкараш деня си с хъс и с желание, да нямаш търпение да се втурнеш към работата си и към ежедневието си. И в същото време това, с което би могъл да си полезен на останалите хора и да допринесеш за общото добруване. Така че към това се стремя и точно това ме доведе тук в БНТ, където наистина се чувствам като преродена. Аз го казах това веднъж, но сякаш съм намерила дома си, след като съм обикаляла, както кажеш ти, тук, да, и там, и онам. Просто тя ме намери и аз я намерих и мисля, че тя ми отива и аз си отивам. На БНТ имам предвид. А иначе наистина и мен това ме озадачава. Защо непрекъснато ме
да такава някаква статистика и аз съм длъжна да... Защо отиде тук, после се върна тук, после отиде там? Ма защото, хора, това е моят живот, бе. И аз съм в пълното си право да ходя където си искам и да правя каквото си искам, стига да не вредя на другите. Това разбира се, те някакво те държат като заложница, едва ли не да се обясняваш защо си направила това. Добре, да си поговорим сега малко за журналистика, защото аз, както споменах, имаш 20 години телевизионен опит. Как се промениха медиите буквално пред очите ти? Промениха се коренно. В зората на моята кариера всичко беше за първи път. Ако щете, след, разбира се, онзи сутрешен блок на Сашо Авджиев, това беше в първата част на медия, първият сутрешен блок, който беше забавен и който беше, ние бяхме много водещи, много екипи, така, четяхме си хороскопа, беше творчество такова, да, едно цареше. Нямаше тогава политика все още. Не, нямаше политика, блокове. Напротив, беше забавно, каквото и до ден днешен продължавам, че трябва да бъде забавно, да. Сутрин на хората да им е забавно и да започва да ние си заредени, положителни, както и да звучи това, ако искате ме обявявайте за наивна, ако искате ме обявявайте за, нали, това повърхностно, това позитивното мислене, което слагат кавички. Да, обаче това е градивното мислене и според мен ние сме длъжници на хората точно с това, защото ние ги смачкваме още преди да са си показали носа сутрин от вкъщи. Смачкваме ги така хубаво, след като ги натиснеме, завъртаме петата отгоре върху тях, пускаме ги да си изкарат деня и ги довършваме с новините и с всички тегавини, които са се случили. Но да. И новините на БНТ са много по-различни от всички останали, защото тук има достолепие, има спокойствие, има постоянен курс, нещо, което на някои места очевидно не може да се случи. Там с част при частните медии винаги има риска от смяната на собствеността, смяната на курс и смяната на политиката. Докато тук има наистина стабилност, има даже така като ги видиш водещите вечер, как ти казва, пожелават добър вечер, от тях строи нормалност и спокойствие. Да. Тоест, каквото и да се случи, това е част от живота, нещата ще се оправят. Някак си това послание аз получавам от нашите водещи на новините. Да, няма тази френетичност да сме първи, първи, но понякога са пренавити наистина твърде. Да, и самоцелно някак си отиват нещата в посоки, които равняват се една друга медиите и, и за хубавите неща, да. И по глупостта. Тоест, когато едната завие към глупост, другата се чувства длъжна и тя да завие към глупост и след това мисли дали е глупост или умност. Има конкуренция дори в проявата на глупост в медиите. Така смятам, да. Така ще да те питам, кои според теб са най-големите грешки, които и до ден днешен продължаваме да правят. Нали, журналисти, водещи, редактори. Смятам, че най-голямата ни грешка е нашата професионална деформация и автоцензурата. Защото потъвайки в една тема, например, аз съм прекарала 8 години в новините, което ми беше страхотна школовка. И като репортер, да, да. И за кратко време като продуцент, след това реших, че тази работа не е за мене. Аз ще ми умрат милиарди нервни клетки, да, ако правя това. Но там забелязах, че когато ние в желанието сме да сме максимално професионални, коректни, да отразим всички гледни точки по даден сериозен проблем, ние до такава степен задълбаваме и потъваме в него, че той някак си изплува в съзнанието ни като нещо всеобщо, важно, жизнено важно за целия народ, свят. И толкова се вторачваме в това, че започваме да преекспонираме тази тема и постоянно тя стои в нашето полезрение, респективно върху полезрението, в полезрението на зрителите, защото това им предлагаме. Да, да. Така че мисля, че това е грешката и че някак си губим чисто човешката си гледна точка и чисто човешкото си усещане за това, кое е важно, доколко е важно, как трябва да бъде казано и дали изобщо си струва да бъде казано. И някак си ми се струва, че е важно за нас журналистите от време на време да казваме стоп, да даваме крачка назад и да прилагаме чисто човешките си критерии, когато избираме темите, които да показваме, хората, които да показваме и начините, по които да ги показваме. Най-вече начините, според мен, защото начинът, по който поднасяш информацията на зрителя, може да доведе или до информираност, към която се целиш, или до така забранената дума да се казва по телевизията, масова психоза. Защото реално може наистина да доведе до това. Коя според теб е твоята най-голяма грешка в кариерата ти? Като журналист. Говоря на екран, да си допускала грешка. Грешка чисто такава... Грешка.
А, много грешки. То, който не работи, който не греши, да, само той не греши. Аз и ги обичам грешките. Дори тези чисто лапсуси, фактологически грешки, които... Защото първо, има нещо много извисено в това да се изложиш. Разбира се, това е такъв шамар по егото ти. Няма нищо по-чудно от това да шамаросваш егото си. И смело. И издигащо. Така че аз и ги обичам от тази гледна точка грешките. Защото така... укротяват егото. Казват, кротичко, да. Стой си тук надолу, спокойно. Така. И защото те са ни уроците. Благодаря на тези грешки... израстваш. Ти вече си в БНТ, телевизията майка, не е сутрешен блок, слава богу. Обаче не знам дали знаеш, в телевизията майка традициите са живи. Тоест ние все още получаваме много писма на хартия. И през седмицата дойде едно писмо за теб. И сега ще го дам и ще помоля да го прочетеш на живо. Не знам от кой ти ще трябва да ми кажеш обаче. За Мариана. За Мариана, да. Но ще почта, не знам защо. И от или просто Мира го откраднала от твоята почта. Цялото ли да го прочета? Цялото е за теб. Скъпа ми майор Векилска, новото ти амплуа е прекрасно, а ти светиш в него ослепително. Аз съм добре, гледам те и се чудя дали ще познаеш кой съм. Умишлено ти пиша много кратко писмо, пълно с ключови думи, защото съм сигурен, че то ще ти отвори десетки страници весели спомени, с или без капка визин в ъгълчето на окото. Мисля си сега за пространството между сет 1 и сет 2. И там ли подът е стъклен? Съветвам те да се въведе стриктен график за ползването на гримьорната, а гостовете да бъдат надежно окабелявани. Истиналото капучино от бистрото на партнера трябва да се разлива върху сценария, а ако това се случи, то трябва да бъде забърсвано с подходяща гюдерия. Вече знам кой е това. Когато идват групи и да представят нови песни, не забравяй старателно да преговаряш заглавието на клипа. Тук само се затвърждава 100% ми увереност, кой е това. А когато дойде време за разпускане, вариантите са три. Или бой с възглавници, или артистичен следобед в ателието на авангарден художник, или отскачане до Албена, телевизионния фестивал. Дай Боже да си здрава и успешна и все така пълен напред с предаването. Целувам те, многоточие. Ай, попълни сега многоточието. Попълвам го. Чакай, че търсах химикалка. Няма нужда от химикалка. Това е Оги. Оги, Оги, мой дед. Който колко 17 години ми каза, че не сте се виждали. Да. 17 и сега малко reunited с памакари в писмена форма. Ви събираме заедно. Да, толкова хубава изненада, Оги. Обичам тебе, момче. Ами с него започнахме в BTV всъщност. Страхотен тандем бяхме двамата. Много емоционални. Минахме през всякакви, карахме се, сдобрявахме се, забавлявахме се. Я, какви снимки? Откъде ги вадите тези снимки? От задния си джоб. Трябва да ми ги дадете тези снимки, аз ги нямам. Ще ти ги дадем след края на предаване, след като звънеш на Оги. Да се чуете поне 17 години, не сте се виждали. Сега ние трябва да ви съберем очевидно. Толкова е мило. Много благодаря за това писмо. Радвам се, че те зарадвахме. Страхотен спомен. Дълго мислихме какво да направим различно за теб през седмицата. И кой? Оги, вечният положителен герой в твоя живот. Но наистина значи, писмото е пълно с такива кодови думи, които само ние си разбираме. От... Всъщност, не, това дето да не бъркам групите, то го има и в интернет. В Deep Zone Project с песента си «Влизам в теб». И аз казвам «Deep Zone Project е при нас с песента си «Влез в мен». При което, нали, Оги... с... такъв привичния си жест. Това по Фройд ли е някаква грешка? Или... Надявам се, че нямаш заден, нямаш втори план предвид. Виж каква пъргава мисъл има обаче. Много. Радвам се, че успяхме да те заразме. Само последно искам да ми разкажеш за тази кампания, с която ни мислиш доброто, за която споменах в началото. Да, аз много се радвам, че така социално се ангажира и България 60 минути, и респективно БНТ с нея. Храна в кутия се казва тя и се роди съвсем спонтанно. Просто веднага след началото на предаването пуснахме един репортаж по идея на наш репортер-кореспондент от, даже не помня откъде, от Варна ли беше, не помня, за майка, която приготвя на детето си храна от вкъщи за училище. И детето така беше много позитивно настроено, обясняваше колко е щастлив, колко му е добре така, как и то участва в подготовката на храна. Пусках и го във Facebook страницата.
вълна от коментари предизвика. И оттам решихме, че е много добра идея с оглед на това да някакси да провокираме здравословните навици на учениците, тъй като знаем, че те от една определена възраст започват много да се хранят в тези фургони, да, разположени услужливо около училището, пълни с какви ли не храни бокуци, да, опаковани. И решихме, че искаме да го направим модерно това, защото се оказа, че в чужбина има традиция да си носиш храна от къщи за възрастни и за ученици. В България за учениците било срамно, за да не им се подиграват децата. Та, започваме храна в кутия, което означава поредица от репортажи от цялата страна за храна в кутия. Изпращайте ни рецепти, ни публикувайте на Facebook страницата хубави идеи за това какво можеш да сложиш в тази кутия. Мира Добрева, между другото, е едно от лицата на кампанията. Властелина на пататника, за нея ли говоря? Да. Я виж, ти не знаех, че има такова... Това е моя псевдоним импромпто за нейната личност. Да. Властелина тя, навсякъде. Властелина пататника. Добре. Да. Много ти благодаря, Мариана, за гостуването днес и че в почивния ти ден така те измъкнахме от вас, за да ни направиш това хубаво гостуване. Успех на Храна в кутия и на България в 60 минути, да звънеш на Оги, след като стърнеш от студиото. Аз пък много благодаря за гостоприемството и с най-голямо удоволствие прекарах утрото си тук, защото вие сте така, изпращате страхотно позитивни послания и затова ви благодаря от името на зрителите. Много ти благодаря, че така ни оценяваш. А ние, уважаеми зрители, продължаваме с темите напред. Да ви кажа аз сега нещо за телевизията. Няма само Мариана тук да ви обяснява за телевизията, но понякога става така, че каниш 4 госта и те всичките ти стават много интересни. Ама в 54 минути просто няма как да ги наместиш всичките. Вие сте умни хора, няма какво да ви го обяснявам това. Така стана при последния запис на предаването и затова в днешния епизод ще ви покажем рубриката Зоо приятели, за която просто не стигна времето. Вижте. Уважаеми зрители, следва рубриката, за която вече започнахте да ни пишете с предложения за теми. Зоо приятели, в днешния епизод мои ководещи ще бъдат Вера Дограмаджиева и Пламен Бачовски. С тях ще си говорим за правилния груминг при кучетата и защо той е важен не само за външния вид, а и за здравето на домашните ни любимци. Здравейте, скъпи гости! Здравейте, още по-скъпите ми гости! Красиви позират! Дайте обаче сега първо да обясним на хората какво е груминг, защото това е един много сериозен неологизъм в български език, който може би не е чак толкова популярен. Какво е груминг? Ами можем да заместим думата с българска дума зоофризьор. Зоофризьор? Да. Това включва постригване, изкъпване, разрезване, подрязане на ногти, почистване на ушите на кучето. И напоследък доста разпространено почистване на зъбен камък също с ултразвукови четки. Пак това също може да се извърши от грумър. Сега да обясним, че всъщност грумингът не е някаква лиготия. Всъщност то е много важно не само за външния вид на кучетата, а и за тяхното здраве. Това, което казахме още в самото начало. Да, всъщност грумингът е основно за здравето на кучета, защото при един добър груминг, при едно добро разрестване, кожата се арира, имаме здрава кожа, при едно добро почистване на ушите, предотвратяваме възпаление на ушите, които при някои породи са много сериозни и довеждат след това до много-много проблеми. Също така, рязането на ногтите много хора го пренебрегват, но всъщност много кучета, особено от по-леките породи, те не могат да си изпилват сами ногтите. И съответно това е нещо много важно, защото съм виждал дори ногти забити в лапата и кучето след това почти осъкатява. И процесът на възстановяване е много дълъг след това. Поддържането на зъбите на време също е нещо много важно, защото след това, ако трябва да ги почисти ветеринарът, нещата стават много по-сложни, защото кучето задължително трябва да е под пълна опойка. Е много, много по-сложен процес, да, отколкото ако се поддържат от един грумър и всичко се извършва на време. И съответно, цялото това нещо е за по-доброто здраве на кучето, да, много повече, отколкото за добрия външен вид. Разбира. А и всеки се раждан радва на поддържано куче. Естествено. Пуделите, те са още от дворцови времена на Запад, символи на кучета с прически, но всъщност това не важи само за тях, нали? И дори не само за дългокосместите кучета. Не, това важи за всички породи кучета, дори късокосместите винаги имат нужда от една здрава кожа, здрави уши.
Здрави зъби. Здрави зъби. То се радосва малко. Камерата го притеснява, да. Камерата го притеснява. Те и двамата са мъжки. Дайте сега обаче, може би, да отговорим на въпроса, на който се чудят всички зрители от момента, в който дадахме близък кадър на пуделите. Какво се случва с ушичките им и тези плитки, които са наплетени на тях? Това не са плитки. Не са плитки. Всъщност, ушите са опаковани, за да не се цапат. Защото това са мъжки кучета, които душат по земята, нали, долу не е чисто. Съответно, ушите са много дълги, събират всички буклуци и много повече главоболи си спестявам по този начин, отколкото ако кучето е със свободно пусната козина. Тази козина, това пак не са плитки, това е вързано на няколко опашки, които са съединени една в друга, за да може кучето да вижда. Защото козината е твърде дълга. Дълга, защото такава му е изложбената прическа. Той да, се този е готов състезател за изложби, разбрах, ще го показваме. Какво търсим в едно изложбено куче? Как трябва да изглежда? Ти се занимаваш професионално с това? Аз съм международен съдия на кучета. Значи основният критерий, най-общо казвам, е кучето да отговаря на стандарт на породата. Всяка една порода има написан стандарт, който е признат от Международната федерация по кинологията и съответно кучето. Основно казвам да отговаря на стандарта. Mm-hmm. Съответно, формата на тялото, в каква мускулна кондиция, дали главата е отговаря на природата и не на последно място, колко добре поддържано кучето и в каква форма се показва на изложбата. Да. Уважаеми зрители, аз имам едно оплакване от днешните ми ководещи, защото аз като видя животно, директно му се нахвърлям, разбира се, и те ми се скараха така любезно, разбира се, да не ги пипам и да не ги мачкам, защото им развалям изложбената форма. Но дайте сега да покажем, значи когато не изглежда така тези кученца, сте ни показали снимки как изглеждат зимата по време на разходка, опаковани като дюнерчета. Всъщност цялото нещо е да се предпази дългата козина на пудела, защото колкото е по-дълга козината, толкова е по-чувствителна към нараняване, по-лесно се скове, по-лесно се начупва самия косъм. Всъщност има много, дори стандартни прически, които са много по-късо подстригани кучета и те са съвсем лесни за поддръжка и съответно няма цялото това нещо на пазенето на козината. Те са по-специални пуделите. Ние просто харесваме този тип изложбен вид на куче и затова подлагаме животните си. Разкошни са, бих ги погалила с удоволствие, но някои хора не ми дават. След снимките. Това обаче, както казахме, не важи и само за пуделите. Дайте сега да отговорим чисто потребителски на нашите зрители и на техните въпроси. Колко често трябва да се реше едно дълго косместо куче? Да речем шпиц. Хайде така да го речем. Разресването според породата. Значи, ако е шпиц, аз мисля, че веднъж в седмицата стига да се извърши достатъчно качествено с подходяща четка и гребен е достатъчно. Съответно, къпането, всъщност най-качественото разресване се случва, когато кучето си изкъпе. На сухо не можем да срешим куче. Трябва да се пулверизира козината или да се изкъпи и след това да се суши и да се реши едновременно. Разбирам, а колко често трябва да се къпят дългокосмесите, да речем кучета? За котките знам, веднъж годината ми бяха казали едни ветеринари, кучетата. За къпането е много относително. Много погрешно е схващането, че кучетата не трябва да се къпят. Например, пуделите, йоркшир териери, малтезери, които са с по-различен тип косъм, по-доближаващи за човешката коса, дори веднъж седмично е съвсем нормално да се къпят. Mm-hmm. Вече за кучета с двоен подкосъм, веднъж месечно е съвсем нормално да се къпят. Yeah. Просто по този начин ние поддържаме кучетата чисти, а не увреждаме козината и кожата, както е схващането всеобщото. А за лейците като мен, кои кучета, кои породи с двоен подкосъм, не ме засниш. Шпицовете, хъскитата, самуедите, това са кучета с двоен косъм. Те имат основен косъм и подкосъм, който държи основния косъм нагоре. Да. А колко често трябва да се подстригват и винаги ли трябва да бъде от грумър или някои хора си фащат машинката и сами си ги подстригват? Това правилно ли е? Може, стига да са достатъчно добре обучени да боравят с тези режещи инструменти, защото в противен случай могат да наранят кучето. Ако се справят сами, да, разбира се, защо не. В крайна сметка не е нужно кучето да изглежда по този начин. Идеята е да бъде чисто хигиенно подстригано. Това са основни неща. Лапички, очички, слабини.
това е нужно, за да се чувства животното добре и за да бъде здраво, то просто трябва да бъде постригано, без значение дали ще бъде в изложбен вид или просто домашна прическа. Понеже си говорихме в предварителния разговор, вие казахте, че то е ясно всъщност, да е, че разрестването на кучетата и постригването на кучетата всъщност може да ти спести адски много главоболия, чисто от здравословна гледна точка, и че дори до екземи всъщност казахте, може да се да, виждала съм през годините. Наистина очите ми се виждали много страшни неща, някои от тях дори не са заказване. Ами основната грешка, която правят хората с космати кученца тип булонка, каквато порода по принцип няма, но да предположим, че има. Хората масово на времето съществуваше един мит, че очите не трябвало да се постригват, защото кучето щяло да ослепее. Съответно се събират горели течове, минава година-две, кучето прави едни много твърди кори, които когато аз успея да свала с много часове борба, отдолу съм виждала рани, черви, които ядат живо кучето, разложена плът. Да, страшно е, смисъл. Страшни неща съм виждала наистина в практиката си вече 27 години и наистина моля стопаните на кучета да обръщат внимание елементарно на тези неща при животните си. Или да потърсят най-малкото някой, който не може професионално да се може да им дари едно рамо. Да. Грумър като професия, това колко грумъра има в България така лицензирани? Това става ли популярно сред нас? Последните вече? Години вече започва да става доста популярен като професия. Защото сме много над 100. Много над 100 вече. Много над 100 вече, да. Добре, много ви благодаря за участието в нашето предаване като мой ководещи в ЗОО Приятели днес. Уважаеми зрители, вас ви оставаме да изгледате едни реклами по БНТ, докато аз се наснимам с кучетата, най-накрая ще ми позволят. Изгледате едни реклами време, ние продължаваме след малко, ето как. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Едно момче за пример. Европейският шампион по оказване на първа помощ Андриан Георгиев. Как изглежда най-лютивата чушка в света и кой е най-пикантният български сорт? Разговор с Алекс Кюркиев. Уважаеми зрители, както споменах в началото на предаването, сега ще ви срещна с едно момче за пример. Когато бил на 14 години, в една дискотека негов приятел припада. Гостът ми някак успял да му извади езика, някак да го държи в състояние, докато го вземе линейка. Момчето изпаднало в кома за 2 дни, но после се оправило, сколко всичко си има хепи енд. Това обаче била повратната точка, в която гостът ми решава, че трябва да научи всичко за първата помощ. От тогава насам е дарявал кръв 28 пъти и е станал европейски шампион по първа помощ. Уважаеми зрители, много ми е приятно да ви срещна с Андриан Георгиев. Здрасти, Анди. Здрасти. Как е твой приятел от историята? Ами, за щастие добре, след тези 2 дни не останаха трайни последици с неговото ментално развитие, ако мога така да кажа. И момчето се възстанови след това, но за съжаление беше от неприятните опити, които всъщност се научава, че трябва да се внимава. А вие на 14 какво правите в дискотека, бе, Анди? Кажи ми ти. От малки луди. Ами това, което правихме на дискотека, всъщност беше организирано коледно парти за класовете в училище. За съжаление, това беше може би последния път, в който класата ни ръководителка, Мирна Праха и тя почина, ни заведе на каквото и да било парти. Второто и последно беше на завършването на абитуренския бал. Разбирам. Така, да. Какво се случи тогава в твоята глава? Ти едва на 14, твой приятел припада до теб. Всъщност това, което се случи, беше, че си казах, трябва да се мобилизираш. Защото аз всъщност бях започнал да се занимавам с първа помощ преди една година. Т.е. аз започнах с първа помощ, когато бях на 13 години. Това се случи следващата година. И си казах, запазваш самообладание, всичко, което знаеш, го прилагаш тук. Защото всъщност паниката в такива моменти е много лош съветник. Да. Направих каквото можах. Нямам много голям спомен какво съм правил, но за щастие след това всичко се разви така с положителен развой на нещата. А ти на 13 как реши, какво запали интерес ти към първата помощ? Ми всъщност накараха ме. Защо? Защото бях малко по-изявено дете в училище, не пишех есета, конкурси, бях председател на класа и педагогическия съветник тогава каза, ето там трябва да ходиш. И аз казах, добре, ще ходя там след като ми казвате.
И това там всъщност беше Българския червен кръст в Плевен. Да. И впоследствие ми стана интересно. Не е било любов от пръв поглед, но пък тогава след този челен сблъсък си се водиме ръка за ръка вече 23 години. Това си е необходимост да, от всякъде. Колко пъти ти се случвало тогава насам да спасяваш човешки живот? Ми аз спрях да ги боя по някое време, но последният ми случай беше по-фрапантен с епилептичен гърч на момче в мола. Защото епилепсията, за съжаление, е едно от неприятно изглеждащите състояния и хората наоколо се паникьосват, дърпат се, отскачат от ситуацията и в момента, в който ти си мислиш, че ще има някой, който да ти помогне, всъщност този някой го няма. И затова и ние на нашите курсове по първа помощ казваме, когато търсите помощник, погледнете някой в очите, примерно Боряна, Джиджи, обади се на 112, кажи, че има това, това, това и това и се върни да ми помогнеш. Не бива да се вика на всеослушание, някой може ли да ми помогне, защото в такива ситуации никой не се разпознава като този някой. Да, и повечето хора, първата им реакция е да изпаднат в паника. Паника, понеже не им се случва много често всъщност на хората. Да, за щастие първата помощ не е нещо, което ни се налага да правим всеки ден. И а при епилепсията е въпрос на секунди, нали? При епилепсията е въпрос на секунди, особено първоначалните мерки. Ако можеш да хванеш пострадалия, да го приземиш плавно, да не си удари главата при падането. Но общо взето в първата помощ много пазим главата на пострадалите. Не, че останалите части от тялото не ги пазим, но с главата е много важно. И съответно не бива да се пипа, да се потиска гърча, като най-много може нещо меко под главата да му подложиш, да не си удари главата в земята по време на епилептичния гърч. Засичаш продължителността на гърча и когато той очуми, го завърташ внимателно настрани 112. И не трябва да го местиш, нали така? Не бива да се мести, да, особено по време на гърча, защото можеш да го нараниш всъщност по този начин. Да, ето виж, сега ще ползваме за наръчник в следващите 10 минути от телевизионния екран. Да. Между другото, едно от хубавите неща на отблизо през годините, в които работя за него, е, че с всяко предаване научаваш нещо, което абсолютно не си подозирал, че съществува. Аз, например, преди да те поканим за наш гост, въобще не знаех, че има такова нещо като европейско, то сигурно има и световно, всъщност по оказване на първа помощ, където ти си станал шампион през 2013 година. Да. Какво се случва там? Ами, ние станахме шампиони български отбор. Той е екипно, от 6 човека беше тогава националния отбор на България по първа помощ и съответно беше в Австрия състезанието. Да. Много е интересно, то се случва в рамките на... Ние даже мисля, че имаме кадри от вашата победа на... Така ли? Ето. А, да. Това ли е коронясването? Това ли е коронясването? Общо взето беше много интересно, защото всички тръпнат в очакване. Ето бурния гитки, фенове прегръщат отбора, цветя, рози летат от всякъде. Общо взето беше наистина много вълнуващо изживяване, защото то се извършва, както виждате и по емблемите на гърбовете ни, в рамките на дружествата на Червения кръст и Червения полумесец. Тук мисля, че бяха 22 държави. Съответно, това, което се случва, трябва да окажеш първа помощ, като ситуацията може да се разиграе по няколко начина. Или съдиите пускат ситуацията пред теб, да се разиграе няколко минути пред теб, да се случи инцидентът и виждаш какво и започваш. Другата ситуация, не знаеш какво се случва и ти казват, повикни се да окажете първа помощ, старт, да имаш 10 минути. Да, и съответно за тези 10 минути трябва да можеш да обереш максимално много точки от съдийския лист. И те съдийски листове са доста подробни, защото аз после бях съдия на две европейски състезания през 2015 и 2016. И с какво спечелихте вие, българите? Какво ви изведе начало на тази класация? Ами, това, което ни изведе, беше много усилената подготовка, защото всъщност ние, за да отидем на едно такова състезание, преминаваме между 250 до 300 часа подготовка по първа помощ. Като ние теорията сме изучили много отдавна, това е само практика, различни видове ситуации, ПТП-та, блъсната в кола в електрическо табло, отрязани ръце, крака, всичко това трябва да можеш да го разпознаеш и съответно... Лесно да ще разпознаеш отрязана ръка. Да, за съжаление, трябва, след като го разпознаеш, да си много бърз в реакциите. А ти лично колко човек си научил в България на това, което ти знаеш? Ами, колко човека? Според статистиката, която аз водя, през нашите курсове на година минават около 1000, над 1000 човека. Да, по първа помощ, като ние обучаваме много хора, както родители, така и хора, които работят в офиси. И съответно, всъщност, добрата новина е, че много от тях се връщат да повторят, да потретят курсовете си. Да, ами, за съжаление, както казах и малко по-рано,
очевидно първата помощ не е нещо, което се налага всеки ден да се прави. И то се забрави. И за да можеш да поддържаш някакво ниво на знания и умения, поне веднъж в годината големите организации, които се занимават с това, препоръчват да се преминават такива упреснителни курсове. Разбирам. Кои са най-големите грешки, които правят хората, новаци като мен, които са учили за първа помощ при взимането на книжката? Най-голямата грешка, може би според мен, която правят хората, е всъщност да се впуснат в ситуация да помагат, без да са огледали за потенциални опасности. Ето, примерно това е телевизионно студио, има кабели навсякъде, примерно влизаш в студиото, виждаш, че някой от операторите, да не дава Господ, лежи на земята. И сега не е ясно този човек защо е решил да легне, може да е изпил две бири и да си е легнал, а може да се е оголил кабел и всъщност той да е ударен от електрически ток. В момента, в който се впусне да му помогнеш, без да огледаш за потенциална причина. Пострадалите, за съжаление, стават двама и чакаме някой да дойде и първо да огледа ситуацията и да не се хвърля. За съжаление, много голям процент от хората, които не преценяват риска в дадена ситуация, стават пострадали в нея. Да, абсолютно мога да си го представя. Ако някой си глътне езика, така както твой приятел е направил на 14 години, какво да правим? Ами аз тогава помня, че рових в устата, което за съжаление не е правилното нещо, но до там са ми се постирали знанията и уменията. Това, което всъщност трябва да се направи при пропадане на корена на езика или на основата на езика, защото езика не изчезва безвъзвратно стомаха, това държа да го подчертая, и главата просто трябва да се отведе назад внимателно и да се повдигне брадичката нагоре. Това е абсолютно достатъчно да се освободи дихателните пътища и корена на езика да се разположи така, че да може да мине въздух през трахеята. Не бъркаме на хората в устата и аз това на нашите курсове. Аз точно това си мислех, че трябва да направим. Винаги казвам, че едно от нещата, които искам хората на нашите курсове да запомнят от мене там, където не са оставили нещо, да не го търсят. Съответно, не бъркаме на хората в устата. Ти така на шега го казваш, обаче всъщност това е много важно. Ами много е важно по този начин, според мен лично, да се подхожда, където може да е по-забавно, защото нашите курсове са по 4, 5, по 8 часа. Нали, не е приятно 8 часа да говориш за 100 начина, по които можеш да умреш и всъщност хората да се стресират от цялата ситуация. Напротив, с тези курсове ние целим точно обратно да ги окуражим в такива ситуации и да помагат. Че могат да се справят. Да. Ти си дарявал кръв 28 пъти. На колко си години? На 36. На 36 години вече си дарявал 28 пъти. Наскоро един член от нашия екип от редакторите дари също кръв и аз от нея разбрах всъщност колко много изисквания има, за да може да дариш кръв. В смисъл, не е така, аз сега отивам и мога да даря кръв. Да. Разкажи ми всъщност какви са ограниченията да не можеш да дариш кръв, защото не е много хора го знаят. Всъщност човек, за да може да дари кръв, първо трябва да е в работоспособна възраст, над 18 години, трябва да се чувства физически здрав, не трябва да приема никакви лекарства, не трябва да има имунизации, заболечения, татуировки през последните 12 месеца, но всъщност, когато отидеш да дариш кръв, попълваш една много подробна анкетна карта, в която ако нещо не е окей, преглеждащият е лекар, съответно те разпитва за някакви детайли и може, за съжаление, да те върне. Така че, за съжаление, в днешно време доброволните кръводарители все повече и повече намаляват. Намаляват, да. Виж, на времето, когато казармите са били активни и действащи, има страшно голямо количество кръв, но сега има много голям недостиг. На мен също ми се е налагало преди доста години да ми приливат кръв заради инцидент. И всъщност, понеже аз съм нулева отрицателна група, много рядка, беше голямо чудо да се намери тогава нулева отрицателна кръвна група. Затова аз съм изключително щастлив. Дори един човек да мога да мотивирам от моите приятели. Това се случи през миналата седмица. Тук още ми стои белега от обождането. Да дарят кръв, нека да го направят. Защото това е много добре за човешкия организъм, за самите тях, за менталното ти благосъстояние, защото ти се чувстваш добре, че помагаш по този начин. Абсолютно, да. Така, общо взето, понеже ме питат по колко пъти в годината човек може да дарява кръв, доколкото знам, за мъжете до 5 пъти в годината, до през минимум 60 дена, за жените ли предвид физиологията на женското тяло до 4 пъти в годината, отново през 60 дена минимум. Да, защото сме сигурно и с по-ниско кръвно. Ниско кръвно, специфични периоди от месеца има дамите и така нататък. Ясно. Една от личните ти мисии всъщност е да има повече дефибрилатори на публични места в България. Обаче знам ли как да ги ползваме и към кого можем да се обърнем, за да насърчим такова нещо? Това, което сега ще използвам възможността, защото на 16 октомври всъщност беше световният ден на рестартиране на сърцето. И това, което ние правихме, е всъщност да популяризираме темата за сърдечни
ОКР, за внезапното спиране на сърцето. Защо? Защото всъщност това е такова състояние, което е абсолютно непредсказуемо. И е дадено нещо, когато не би могло да се предвиди, няма как да му се направи превенция. За съжаление, ако не започнем да оказваме бърза реакция и първа помощ на такъв човек с внезапно спряло сърце, шансовете му за оцеляване много рязко намаляват, yeah. И когато пристигне линейката, той може практически да е несъживяем. По отношение на дефибрилаторите, умни машини, които за щастие в последните 2-3 години започна сериозно да се говори за тях, започнаха да се развиват общински програми, дори в Пловдив, ето вече ще поставят 8 обществени дефибрилатори за обществено ползване. Не в офис, не в сграда, не притежание на някоя фирма, а така на такива места, на които гражданите биха могли да ги достъпят свободно, да. И в случай на инцидент и да ги използват. Разбирам. Да. Той ние малко трябва да се образоваме по темата, всеки един от нас най-отговорно, да. И да си свършим домашната работа, за да знаем къде са, къде как са, да работим с тях и прочие. Но въпрос на живот и смърт могат да се окажат. Абсолютно, да. Животоспасяваща техника, и най-важното, което трябва да знаят хората с тази техника, е, че с нея не можеш да убиеш човек. Те за това се казват автоматични външни дефибрилатори, защото не могат да бъдат насилени да пуснат ток. Това не са тези дефибрилатори, които сме свикнали по филмите 300, пази се. Да. Факт. Много се радвам, че беше наш гост днес. Много беше полезен, вярвам и на нашите зрители. Иначе, ако някой припадне, аз лично мога да ти дам съвет как да го съживявате в БЧК Веше. Значи, взимаш една чушка, Каролина Рипър, 2 милиона по лютивата скала на Сковио, и ти гарантирам, че веднага си го събудил много бързо. Иначе мога даже да ти кажа към кого да се обърнеш, за да се здобиете с такива за другото европейско, да знаете. В следващите минути ще ви срещнем с Алекс Кюркиев, който има ферма за люти чушки. Ние отидохме в едно от помещенията точно в момента, в който събираха реколтата. Първо ни стъписаха невероятните цветове на чушките, което не е всъщност, това е лъжа. Поправка. Първо от прага директно започнахме да кашляме 5 минути всички, защото Алекс има толкова лютиви екземпляри, че дори да не са нарязани, пак могат да бъдат много коварни. Коя чушка обаче е най-лютивата в света и кой е най-пикантният български сорт, ще разберете от следващото видео. Здравейте, уважаеми зрители! Мина сезона на дините, влязохме с двата крака в сезона на чушките. Затова днес съм дошла на гости на Сандо, който ще ни обясни каква е разликата между клас А чушка, клас Б чушка, как се селектират, за неговата благородна мисия да спасява и популяризира българският морков. Ето го! И абсолютно всичко, което имаш да ми разкажеш за чушките, лютивото. Аз съм човек, който не яде лютиво. Максимума ми е черен пипер. Супер! Значи тебе ще те спечелим. Септември е сезона всъщност на чушките. Да, септември е сезона на чушките. Сега те започват, като до следващите 2 месеца ние ще имаме по-много от тези чушки. Очакваме още доста нови видове, които са по-късни сортове. Всичко това, което виждате сега, е засято януари месец. Да. Е започнато от семка и реално сега започва да дава плод. Да. Това е плода на нашия труд. Плода на твоя труд всъщност кога започва? Дай набързо да разкажем за те, преди да почнем с по-практичната част, която я ще ти помогна. Да, надявам се, защото само от гости... Аман, нали? Аман. Върна се ти от Англия. Живях дълго време насам натам, 18 години в Англия, и реших да се върна и да си се преместа на село. И така и стана. Взехме си, нали, един имот в Кокаляне. И започнахме си гледаме градинка. Не беше заложено да гледаме и концентрираме върху люти чушки, но така се получи. Смисъл, почнахме домати, почнахме всичко останало, но се заиграх с чушки, защото те са моята голяма любов от дълги години. И започнахме да експериментираме с по-екзотични видове, дали могат да виреят на нашите условия. И те като започнаха пък да дават тези цветове, просто се влюбваш и казваш, това е, което искам да правя. И още, и повече, и повече, и повече. И така, общо взето, вече 7 години. Виж каква красота е, смисъл, супер яко е. Целият процес на отглеждане на чушка е много интересен. Смисъл, чушките са като едни... те са като децата. Значи, да, 40 000 тона деца. Имаме около 40 000 тона деца, да, а и те са, всичките са различни. Сортова люта чушка означава този сорт генетично да бъде запазен през годините, да носи една и съща генетична информация, която се отразява на размера, на цвета, на вкуса на самата чушка. Ние такъв сорт български нямаме.
Но попаднахме, в чужбина попаднахме на чушка, която се казва Bulgarian carrot, български морков. В чужбина, в Америка. И бяхме озадачени как така някаква люта чушка се казва български морков. И се оказа, че има някаква предистория, която е, че по време на комунизма някакъв беглет се е изнесъл семена от, от тази люта чушка извън България и ги е селектирал. Тоест, занесъл ги е, казва се, че в Унгария била селектирана, също е доста популярна в Унгария, селектирал и е направил сортова и е разпространил по света, освен България. Освен България. Ние взехме такива семена, като се върнахме тук, боцнахме ги в нашата земя, видяхме, че тя много бързо вирее на нашите условия, много добри резултати дава, много бързо и ти знаеш веднага, че тази чушка е от този регион. Да. И започнахме да се акцентираме над нея и да я популяризираме. Да. И мога да кажа смело, че след вече тия 6-7 години, които го правиме това, вече супер много хора знаят какво е български морков люта чушка. Това е чудесно, обаче все още не е толкова популярна като чили, колкото най-популярната според мен е халапеньо. Халапеньо е точно така. Халапеньо е най-популярната мексиканска люта чушка. Тя не е толкова лютива. Хората мислят, че тя е най-лютивата. Тя е най-популярната, но не означава, че е най-лютивата. Даже тя е много малко лютива. По скалата на Сковил, която е скалата на лютивостта, това е между 5 и 10 хиляди Сковила. Нашата люта чушка е около 30 000 сковила и стигаме до най-лютата чушка в света, Каролина Рипър, която е 2 милиона сковила. Това е Каролина Рипър, която си изглежда като абсолютен, все едно дошла ти от масти. Ако отхапя от това нещо, което няма да направя, какво ще ми стане? Ами, първо ще имаш една първична реакция, която директно от твоите тестери ще дойде... ще спрати сигнал, който ще направиш една огромна гримаса. Ще изпиташ една неимоверна болка в устата, защото рецепторите ти ще усетят една сериозна горещина в устата ти. После ще пиеш много мляко. След около 20 минути леко ще ти поотмине. После ще се върне. После няма да се върне, после ще слезе в стомаха ти, където ще започне вече контракциите, които ще продължат около 4-5 часа. И може би до вечера ще си окей. А добре, защо би си го причинила това нещо? Защото ти е интересно. Аз виждам вече, че ти става интересно и задаваш много въпроси. Защото е интересно, защото е предизвикателно, предизвикваш себе си, искаш да видиш колко далече можеш да стигнеш. И всъщност няма отговор на този въпрос. Просто ние провеждаме люти състезания, където идват хора от цяла България, за да участват в нещо, което ще им причини огромна болка. Доброволно. Доброволно и дори не го правят за пари или за награда. Идват просто да се тестват колко далече могат да стигнат. Само ще ти кажа, че шампиона преди 2 години, който е все още шампион в България, изяде 9 такива, след като е минал през 6 от всички останали. И е жив, и нищо му няма. Добре, а къде се крие всъщност най-лютивото на чушката? Аз съм чувала, че е в семената. Ами, по-скоро не е семената, а е тази ципа, която държи семената. Да, ето тази ципа. В нея има най-така голямото съдържание на капсицин. Нали, тя държи семената и затова остава впечатлението и хората казват, то махнете семената, реално имат предвид махни цялото това нещо, което държи семената. Защото тук е най-голямото съдържание на капсицин. Естествено, в самата чушка също има, но тук е концентрат. Защо само млякото помага, когато ядеш, примерно, това чудовище? И то не е само млякото, но млякото съдържа един ензим, казеин се казва, който разгражда капсицина. Капсицина е лютото вещество в лютата чушка, а казеина пък е вещество в млякото, което разгражда капсицина. Да. Тоест, млякото и млечните продукти спомагат на... разграждането на капсицина по-бързо. Високопроцентният алкохол също помага, но стига да не е загрят. Ефектите от капсицина в лютите чушки биват усетени за първи път в Европа в далечната 1492 година. Когато, връщайки се от Южна Америка, Христофор Колумб внася на Стария континент чушките чили. Първи до тях се докосват испанците, но португалските търговци са онези, които отнасят лютите чушки в Африка и Азия, чийто топъл тропичен климат превръща отглеждането им в масова продукция и така плъзват по света с главоломни темпове.
Днес има над 3000 различни вида люти чушки в света, а във фермата на Алекс се отглеждат някъде над 20. Ще направим една 360 обиколка, понеже имаме страхотна реколта. Значи, започваме от Каролина Рипър. Да. Така, 2 милиона скувила. 2 милиона скувила, да. Така. Която е родом е от... Тя е американска чушка, всъщност. Тя е хибрид, който един американец Ед Къри е създал посредством кръстоска на две други чушки. Едната е червено хабанеро и другата е нага. И този хибрид се оказва, че е много-много люта и той нарича изкурвач от Каролина, т.е. Каролина Рипър. Добре, човека е имал глава за добро за сега име. За сега е най-лютата чушка, шампион в рекордите на Гинес, вече много години наред. Да, съм виждал между другото в YouTube, понякога попадам на такива видеа, как хората нарочно опитват нещо такова и как те почервеняват от врата нагоре. Това, което не виждаш страшно в YouTube, е какво им се случва след това. Така, продължаваме с... Това е една много приятна чушка, да, мексиканска, ахи лимон се казва. Тя буквално мирише на лимон, може да помиришеш, тя е много цитрусова. Да. Много е цитрусова, много е лимонена, много е екзотична, много е вкусна, много е хрупкава също така. И не е толкова лютива, много е приятна за всяка вид дипинг сосчета или ние сега почваме да правим един нов сос с нея, който ще е много интересен. Отделно правиме и жълт лют пипер от нея и от български морков. Така че вече няма да има само червен лют пипер, ще има и жълт лют пипер. А това е, колко каза, че лютиво, това не е тази много 30 хиляди скубила, не е толкова опасна. Това какво е? Това са едни много готини чушлета, казват се бързай или пири-пири. Това е тайландски бързай. Идва от Южна Африка, от Мозамбик. По-скоро интересната история на тази чушка е примерно, че тя е много популярна в Африка. Знаеш как е станала популярна? Как? Фермерите преди много-много години са имали проблем с слоновете, които са тичали и са им отъпвали насъжденията. И в един момент са се усетили, че слоновете не обичат лютите чушки. И храстите с люти чушки бягат надалече от тях. И са започнали да си заграждат полетата с храсти от люти чушки, които да държат слоновете надалече. Но пък после не са осъзнали, че всъщност тези храсти ще почнат да дават супер много люти чушки. Те са почнали да ги берат, да ги култивират и в един момент се е родила тази чушка, популяризирала се и присъства в много африкански ястия. Това е една червена чушка хабанеро. Тя е доста популярна в Карибския басейн, Мексико. Много готина чушка, много-много ароматна. Но и също така много люта. Смисъл, тя не е от... Не знам, ще усетиш ли аромата. Да, силна, но и е много ароматна. Тя е от Мексико, тя е вече около 300-350 хиляди скувила. Това е вече... Тук е границата от лютото, вече преминаваш категория свръхлюти. От всички тези чушки, Алекс и компания правят буквално каквото се сетите. Пипер, люта бира, люта ракия, лют мед, тахан, туршия, зехтин и какво ли още не. Според Алекс няма нещо, на което да не му отива люто. Даже си мислим, че рано или късно ще намери начин да подлюти и естествения враг на лютата чушка. Така че, ако някъде видите пикантно прясно мляко, сигурно ще е забъркано от него. За днес от нас, уважаеми зрители. Надявам се да сме ви били полезни, ако не полезни, то поне приятни. Вашите идеи за теми и гости в предаването са винаги добре дошли на Facebook страницата ни Отблизо. А вие сте добре дошли отново и следващата неделя пред екраните, когато сме ви приготвили едно малко по-специално предаване по случай Деня на народните будители. Останете с програмата на БНТ до следващата неделя, точно в 11.